И здравейте хора, аз съм Слох и днес ще направим едно видео, нещо като не е тъп да си лесно. Уилката мисля, че снима. Снимаш ли? Окей, споделил съм екран и малко да разкажем една история, която малко ни издразни там двама-трима човека. И да, сега ще и дадем. Така, това не се чу в клипа, но както и да може кучето ми да чуете какво е. Тук един Phoenix World BG, преди имаше някакъв сървър, кук и там нещо си. Исках да помага за сървъра ми, но се оказа, че някакви неща тук прецаквал деца и такива, дори преди мен се плаше да ме прецаква. Нека да видим, само да си намаля малко така микрофона. Ало, Вилка, чуваш ли ме? Тук съм. Окей, гледай споделен екран. Така, нека да видим папката, само че не може да не я видите от яката ми снимка. Ето я папката. Първо да кажа, че той сканва малки, базика с малки и такива, а той е на 17. И причината за да сканва малки е, че си търси пари да си плати сървъра. Така, сега, не знам защо твърди, че е на 17, а не може да си плати сървъра. Аз съм на 11 и си плащам сървъра. Ладно, така, нека да видим, това мисля, че е втората снимка, да. Нека да видим първата снимка, като зумнем. Виждате, това момичето, където беше в дискусията, пише: вие какво лафите? И той, аз и бабата. И тя го пише: стигаме сега две, пивте, ти и някоя лапе. И той пише: скамвам. Окей, щом си призна, супер. Так му го скриншотнахме. Ето тук скамвам. Ама искам да слушам свирка. В смисъл, тя се базика с него и той, искам да слушам, че да се избазика, поне това да го скриншотнем. Нарича я курва, такива неща. И доста други. И един път се проши да ме скамне, което не му се получи. И иска да си направим аз той сървър, за да е оунър в него или да ме скамне пак, не знам, ама що не може да си плати сървъра, или е беден, или просто майка му и баща му са строго забранени пари. Отде да го знам, ама що ме на 17 не може да плати сървър. Дори като влезете в акаунта му, Phoenix World BG, който иска да си направим сървър, да пише на лъса. Хората можете да забележите, че е скамър. В смисъл, нали уж помагаше, той помагаше за сървъра ми и нали уж помагаше. Пак още ли търси сървъри? Кажи хай на YouTube. IP-то му ще го има в описанието. Ето го. SS56 не го даде. 178 езики. Ако можете го фулдете, каквото искате правите с IP-то му. И да, хора, тук момичето не искаше да говори. Уилката ще качи видеото, всички ще го качим, че този педал нещастен да спре да сканва по-малки деца и такива. Поне си плаща и сървъра нормално, а не като се замислите дори. И SS56 мерси за IP. Малко така го поводикаме този бар. Качвала е клипове за това момиче и такива глупости. И така, неговите приятели там, които са на сигурно там на 18-19, сканват още по-малки. Напиши му кажи хай на YouTube. Малко така и ние да го саднем. Нека, искам канала му да изяде хейт. На рутер шета. Така, искам право да изяде хейт. Нека си пусна тук. Окей, вижда се. Така, като влезем в YouTube и напишем Phoenix World,
Кажи хай на YouTube. Цани се смее. Окей, смее се. Така, нека да напишем Phoenix World BG. Ето. CookieCraft Phoenix World BG. Така. Ето какви клипове качва. Много написаяти, направо. Така, 34 съба. Искам на всеки дислайквате и пишете някакви простоти. Да пиете простоти, защото трябва да изяде бахте пейта. Здрасти, Феникска. Да бахнем. Така, той влиза е така тайно да види каква част от клипа ще има, да види какво хед ще изяде. И въобще, дори ако не ви се прави труда да качвате клипа или да го правите в начало, можете да свалите клипа и да го качите, че това скамърче да спре. В смисъл, може да съм на 11, ама не успя да ме скамнеш, нали? Аз сега си го наврих газа. Ето му скайпа. Ето тук съм написал скайпа на педала, така, лайв, као, фото, хенерт, такива неща. Това е Digitax, така че... И да не ви хареса клипа, съжалявам, че чувахте кучето ми, Милката също би трябвало да качи клип и до скоро.